Здравейте, скъпи фенове на моята страница Мисионера. Обръщам се към вас по случай събитията от вече доста време насам. Имам преди протестите в България и това как много хора почнаха да се пръскат по своите партии, да плюят другите хора, които нямат същото политическо мнение като тях, което честно казано е много жалко, защото ние всички сме деца на България, ние всички сме български граждани. Делим се на цигани, на турци, на българи, на атакисти, на вемеористи, на простакисти, на депесари и на не знам си какви още. Докато нещата продължават така, в нашата родина положението винаги ще е критично, народа винаги ще е беден, децата ще ходят укъсани и няма да има никакъв изглед за добро бъдеще. Затова ние трябва да сме единни. Не бива да позволяваме на някакви жалки партийни мишки да ни промиват мозъците и чрез нас да промиват мозъците на нашите деца. Те действат по същия начин, както и сектите. Тоест, промиват човешките мозъци. Един много велик българин някога е написал: "О, неразумни юроде, защо се срамиш да се наречеш българин? Нима българите не са имали царе и не са били славни?" Това е един въпрос, който е много добре да си го зададем и днес. Много от вас смятат, че определена политическа сила се бори за свободата на България и че лидерът на тази политическа сила е истински патриот и всеки от вас може да бъде истински патриот само ако се присъедини към тази политическа сила. Но това не е вярно. Левски не е бил член на партия, Ботев не е бил член на партия, Паисий Хилендарски не е бил член на партия. Но тях историята ги помни. Само по един начин можем да оцелеем. И само по един начин можем да спасим България. Да бъдем единни в исканията си, да не позволяваме да ни подкупват отново с кебабчета и с кюфтета и с какво ли още не. И да не приемаме в никакъв случай на сериозно приказките на който и да е било управляващ от последните 23 години. На никой не му пука какви сметки ще плащаме ние тази зима, която се очертава да бъде една от най-тежките. На никой не му пука за това, че някои хора за един телевизор, един хладилник плащат по 1000 лева. Това е смешно. Това не е поведение, което е европейско. Нашата държава не се държи като европейска държава. Никоя европейска държава не казва, че трябва да гони своят народ, както прави нашата. И да не само, че ни гонят, но ни заместват с сирийци и с всякакви други бежанци, които идват в България. Не казвам, че те са виновни за това. В никакъв случай не ги обвинявам. Но е факт, че те са нашият заместник в България. Случва се точно това, което казва План Ранът, който е от 1990 година. И гласи, че българите ще бъдат изтребени и ще бъдат заместени от ниско платена работна ръка. Такава сме ние в момента в чужбина. Вижте само от 89-та година, когато бяха големите протести срещу комунистите до сега, колко много намаля българският народ. Бяхме 9 милиона, сега сме някъде към 6. Какво стана с останалите 33 милиона? Къде отидоха тези хора? Или са мъртви, или са в чужбина. Друго, което искам да кажа е, когато дойдох тук в Кипър, аз това видео го правя в Кипър, тук се запознах с много българи, някои от които изобщо нямат желанието да се върнат. Някои от които се срамуваха от това, че са българи. Срамуваха се заради срамното управление на България, което се гаври с народа си и което позволява деца с тежки недъзи да бъдат пребивани, да бъдат изнасилвани и да бъдат мачкани по абсолютно всякакъв начин.
Тези хора не мога да ги обвиня за това, но знам, че да се отречеш от това, което си, е грешно. Кръвта вода не става и човек не може да бъде друг. Истинският патриот не принадлежи към партия. Истинският патриот принадлежи на народа. И нито една партия не е патриотична. С това вече смятам да завърша. Вие си знаете от тук нататък какво ще правите и как ще се държите и как ще приемате всичко, което чувате от партийните лидери. И от новините, и от вестниците, защото всичко принадлежи на тях. Изборът е ваш, а своят избор направих. Надявам се и вие скоро да направите своя. Тук слагам край на моето обращение към вас, феновете на моята страница.